Хайкър Хикс, мен е Ловеца 2323, днес играем Майнкрафт. Ще продължим сървъра. Влизай. Готово, тук сме. В дупката сме. Картичета дупка. Нямаме ни трябват, така че аз ще си направя меч. И пръчки. Ще отида за вълна. Един меч. Оставям всичко друго. Не искам. Така, готово. Остави айрана за запаси. Случайно, още... Добре. Да, добре, ако открием диаманти, ще е добре да има с какво да ги изкопаем. Все едно, сега отиваме да търсим такова за спане, вълна. Вълна ще търсим, вълна. Ще търсим вълна. Че не може да спим без нея. Тук има тикви, видели ли? Има тикви, ще ги вземе. Не знам какво ще ги правим, ще ги вземе. Тъй като... за Хелоуин. Кой има крава? Една крава. Те тикви... Скоро няма да я има. Да, така си. Крава е лъпка малко. Тя ми даде кожата си. Даде ми кожата. Аз щях да й дам нещо друго. Ама поизлагах. Браво, ела така, ма. Вече има месо. Яко се наядеме. Лака, бе. Убих та. Хриси, кой е левел си? Аз съм път. И понеже копаше такова, нали? Все едно. Трябва да минеме. Сега към дома. Към дупката, в която живееме. Към норката. Норка на руски. Не. Норка на руски е дупка, да знаете. Ще ми дадете 20 лева, че ви уча. На руски език. Ела такова. Чуките прасите ми бегат. Не мога да се лабаш прасетата. Изминалите клипове, кога играх синглплеер на Майнкрафт, 1% не мога с цела. Мале се да го цела 2 часа прасета, не мога да умра. Затрих. Не мога да намеря дома. Нема мога да се върна. Остана загубен. Е там, бе. Още на прасе. Тук, бе. Опишата, бе. Аз съм първи левел вече. Ние верно, къде живеехме, бе? Я не мога да си намеря къщата. Ето. Поне съм оставил факти. Че иначе не намиране. Мале, ако беше на лаптопа, може на една. Да си сложим. Така, идваме тук. И ще сложим това и това и това. И ще опечеме яденето. Ти имаш някакво ядене, бе? Нямаш. Това е готово айрана. Ще го взема и ще го оставя в това. Да, в честата. Всички айран, всички 23. И после нямаме ли въглен? Чакай, ще взема малко въглен от тук. Значи, сложа 1-2. А тук ще сложа още сложа тия за печене. Чакай, всъщност ще направите въглен. Аз имам де. Ще го сложа в печката да си го имаме. Така. Седнем в едното. Така. И другото толкова. Така. Имам общо 4 стека от крава и от
една пуйка за ядене. Така че май ще не стигна. Да знаеш, че в честа има, ако гладнееш. Май да говори де. Ти нямаш какво да кажеш. Всеки клип викаш няма какво да кажеш. Добре, се едно. Една патица. Ама. Къде отиде? Ама ли? Много мраза, като ми само те така в крака да мога да оцела. Още една пуйка. Ако видях още една патица, ще я убия с нейното месо. Патка. Къде отиде? Бе, какво ще да са? Пуйки, гъски, пилета. Не ми се приличат на патици. Къде си виждал дива кокошка? Освен в гората. Или на безлюден остров. Ще как трябва да си купа странен див. За факт? Какво ти се щупи? Тратни легла, бе, че си го клана. Тратни легла, те са много важни. Аз какво да правя? На нас не трябва, на мен трябва ни също и диаманти, нали? Диаманти. С диамантите какво? Какво мога да направиш? Ще направиш неща? Да, трябва да има на какво да спиме. Това понеже е остров, мисля, че трябва да отиваме до някой друг остров, така че ще си направя една лодка и ще отида до някой друг остров. Става ли? С Богом. И после ще дойда. Няма да се измъкнеш толкова лесно. Аз казах, няма да се измъкнеш толкова лесно. Че да си направя една ерон. Да, бе, 5 часа. Спокойно. Ще приветствам. Една лопата. Аз съм готов. Взех си 2 дървета. Чакай си. Една овца. Ела кама. Ела кама. Тути бао. Ела кама. Моля, човек качи са горе така пълно с крави. И още една овца. Я. Само гледай да се върнеш жив. Трябва да има кой да изям, като не свърши храната. Ако можеше тук се яде единия да яде и другия, ще жам много глада. Нали? Не. Ако някой ще умре оттам, от тук от глад, значи просто му изяждаш едната ръка и е готово. Он си е жив, а ти си нахранен. Още една овца. Тук нещо са развъдили овце. Много. Аз днеска на това бе... На лаптопа намерих 3 спални. Една до друга. Едното на зомби, другото на скелети, другото на... Спални. Да. Да, аз само викам. Ще ми трябва Имам ботуре. Още не скоро. Така, ще... Ти вече имаш ли легло? Не. Колко ще трябва? Вълни. Не ми трябва едно такова... Едно дърво. Сам. Ела, ще ти дам. Ела. Едно преработено дърво, моля. Не преработено. Искам преработено. Ама може и да е преработено, айде. Така бе. Трябва да слезнеш Мали. Ти там често. Ти едно непреработено. Аз ти казвам, ти си като крава. Дай. Давай тук, бе. Ми трябва само едно, ти какво правиш? Айде си цъкаш тук нещо друго. Трябва ти... човек, какви са? Едно легло. Готово. Бе, да търсиш. То къде е, бе? Не е в инвентар. Това без искам не съм си го изслужил. Аз си слагам моето легалце тук. Ти твой си го сложиш, тук най-вероятно. Тук да бъде. Така. Аз ще го сложа, може ли? Две вълни. Добре. Ако
после ще отида и на някой друг остров, ако се наложи. Или 3 намери. Ще намеря колкото намеря. Няма пришпорвай. Овцо, какво правиш тука? Апка бе. Какво правиш това? Частен имот. Научих ли те? Това е частен имот. На страйкъра на ловеца. Се осмеляваш тук да идваш си влачиш вълната при мене. Все едно. Още една от такава като тебе ми трябва. Си на остра меч. Лятка. Къде бе? Значи преди малко беше пълно, сега няма ни една. Какво има така? Гледам нещо. Се промъкнем тук за дърветата. Мога даже и се отдернем в едно. Тук видях неко... лапка, ма. Сега ще пържа щапора. Вече имаме легло. Ако се сетиш да дойдеш, ще си вземеш вън. Тук да спиш, бе, какво правиш? Само мината ходиш. Даже не си ме виждал. А ти в коя мина копаш? Тук пак на 12 ниво и намерих една мина. Ако искаш още мен. Копа и в нашата, бе, човек. Ето това си има. Ама ти в нашата, в нея ли копаш? Добре. Ама... Не мога само горе да... Дай вълната, бе, човек. Бърже. Дай вълната на мене. Моля ти си много надоле, бе. Не съм много. То много високо. Това е много надолу, бе. Там ще видиш. Не, ма толкова надолу. Моля, ти си стигнал до края на това, бе. Не съм додолу, бе. Да, бе, знам, бе, ма ти си стигнал до края на земята. Вижте го, дами и господа, докъде е стигнал момчето. От толкова поред труд. Къде е стигнал. Вижте нагоре колко има. Тази земя много тънка била. Едно. Като толкова откачен. Без да искам махнах. Ела тук бържи ми, дай това. Мали. Не мога сега. Аз дойдох. Давай. Аз това нататък няма да ходя. Не благодаря. Ела тук бържи. Не мога. Добре, това ще е от този епизод. Според мен. Доста време, вече в 30 минути. Добре, дами и господа, това ще е от този епизод. Харесайте видеото. Напишете по едно коментарче. Се абонирайте за моя канал. И за неговия. За моя няма смисъл, аз може да го търпя. Добре. Айде, до скоро.